Здравейте хора, тук съм аз, Красен Станев, с Ангел Христов и ние ще снимаме нов клип. Понеже хората не могат да четат. И как започна? Здравейте хора, понеже почнем с това, че днес с него ще снимаме балонно предизвикателство. Така имаме по 10 балона и всеки ще трябва предизвиква другия да спука балона по най-странния начин, по който се сети. И общо взето, камък се хартия, така ще разберем кой ще бъде първи. Камък се хартия, 1, 2, 3. Искам да го спъкаш с друг балон, който ни е надут. Ето така взимаме с друг балон, за да го спукаме. Ето така и сега трябва да го обезглавим. Ето така, обезглавене. Тук беше лесно. Ей сега съм аз. Спукай балон с... Чакай. Да, спукай балон с главата. Само с главата съм искам, да. Ами, да, аз мисля. Искам да го спукаш с тениска. Да го спукаш с гъба за мия. Тук гледах от нас. Добре. Натишай. Да го спукаш. Не мога да измисля сега. Искам да го спукаш с брада. Искам да го спукаш с брада. Искам да го спукаш с коса. Молодец, мой! Молодец, мой! Ти ме каза коя? Искам да го спукаш. Аз съм да... Колко бъде? Ало, вярно. Да. Спукай го, докато го надуваш. Интересен факт за него е, че не може да връзва балони. Имам дежавю. Чакай. Ами да не го знаеш това. Не знам кой могаш да мислиш. Има ми духове отново. Да, така е. Спукай два балона един в друг. Чакай бе, не съм ли аз? Не знам Искам какво. да го спукаш. Искам да го спукаш с криво. С черната. Черната грива. Да. Супер. Другата черна гривна. Ами супер. Добре, червената гривна. Ами супер. Добре, давай. Ето го толкова. Искам да спукам два балона един друг. Не мисля, че така ще стане между другото. Се не толкова бързо сте думи граната и двамата долу с къщата. Да се сни. Ами, искам да го спукаш с... Долу! Добре. Ще сте го спукал. С телефон. С кълфа на телефона искам. Значи, това е също един номер, който Мъци ме научи на него. От триенето ще се получи енергия, която ще накара балона да се спука. Ето така. Крак не си така. Съм ви... Марио! Искаш да спукам този балон с... Рам. С рамо? Да. Ето така, хора с балон с рамо.
Как залипва? Някъде ще чистим. Спукай балон с устата. Добре, стана набързо. А? Да спукаш в главата си и ти. Те. Да, се засука в главата си. Айде, давай. Добре, ало. Спукай този балон с око. Да, напред, давай. Не може някак се добре. Добре, спукай бонус. Да направиш шум. Хубаво, да, добре. Спука го е ти. Ей, те. Дай пак. Еее! Много съм добър. Спукай този балон само с устата си. Видяхте ли дори балон избяга от тебе? Спукай просто един балон така. Заедно. Да. 2, 3. Много съм добър. Заради мен се спукай. Чао хора, това беше всичко от нас за този клип. Може да харесате клипа, да го коментирате, да се абонирате, ще има долу линк в описанието към неговия канал, защото ще правим там клип. Така че може да го видите, да го споделите, да се абонирате за него, също и за мен. Наблюдавам ви, може би и не знам. Не сме Така че, правда. чао хора!